За мен нуждата от място като трап се появи още в гимназията, докато свирах на китара и ме тресеше дивата металщина. Металщината, за всеки един, който е малко по-запознат, е израз на това да кажеш на останалите: аз съм различен и не ме интересува какво вие мислите за това. Това е добрия път, по който може да се тръгне в тази посока. Като други примери мога да дам залитането по наркотици, агресията към обкръжаващите съученици, депресията. Едно голямо общо нещо са всъщност всичките тия чувства и емоции, които вълнуват младежите и тинейджерите като цяло. Това, което липсва тогава, което ми липсваше и сега в момента, което липсва, е точно една среда, в която ти можеш да се чувстваш добре, да си спокоен, да имаш нещо като safe space, място, където ти да можеш да си свободен, да развиваш това, което те влече, да се отключиш към света около тебе. Тук проблеми не съществуват. Тук идваш и ти е хубаво. Тук нямаш между час и учител оценки. Тук идваш да се чувстваш добре. Не ни интересува какъв си, не ни интересува какъв ти е цвета на кожата, каква музика слушаш. Тинейджерите имат неограничен потенциал. Не много, просто е неограничен. Това нещо, което съм видял, че с възрастта на човек, този потенциал намалява, то е едно такова като стесняване на възможностите. И съответно това е нормален процес, ние избираме в каква посока да се насочим и да работим. Когато си млад, ти имаш едно безкрайно поле от възможности. Минаването на следващата стъпка е много лесно, с супер малко помощ и подкрепа и напътствие, но по някакъв път и това липсва. Наистина е много тънка граница от това да тръгнеш натам или да тръгнеш натам. Да тръгнеш към побоищата, или да тръгнеш към наркотиците, или да тръгнеш към депресията, или към това да се развиваш себе си под някаква форма, в някаква област, да правиш музика, да си ютубър, да си геймър. Много е лесно човек да тръгне по добрия път, още по-лесно е по лошия път. Изобщо нещата са лесни, просто е нужно малко усилие от наша страна като възрастни и като общество.